Чат берме юрецка, че лимон еди. Пак иска. Лимон еди. Истинно? Хубаво. Витамин С има вътре. Барачка, бара. Айде, татка, айде. Виж как го прави. Като го види. Виж сега само като го види още, нали? Не му харесва. Ще го качим на вибокса там. Виж как го прави чак носът. Аде, Емир. Детето направиш, не иска. Никакъв плод вече няма да. Усмихна се. Ще плаче сега. Айде. Сочи каша Айде. на Джак. Каша на Джак, Ще му бурно. сърби сега. Аде. Айде. Взел ми мамо, хубаво. Емир, взел ми. Емир. Ама бун лампичка се, мадам, няма да му. Шкапа на Джак. Смешен си, мамо, за това. Ти Па сега да си тръга работа. Ама той знаеш. Емир, нерде лимон да ти давам вече Ай, бомбон. стига вече. Верма тук, ще е 3 месеца. Бомбон.